Здравейте, приятели! Включвам се набързо да ви разкажа за шлемник Байкалски, който е страхотен продукт, много се търси и е много подходящ за хора с склонност към настинки за вируса и за силен имунитет. 60 капсули са вътре за 60 дни. По една-две капсули сутрин се приемат за грип, настинки, вирусни инфекции, намален имунитет, респираторни заболявания, бронхит, пневмония, бактериални и гъбични инфекции. За профилактика се ползва стомашно-чревни инфекции, стрес и напрежение, при липса на тонус и енергия. Това е шлемник Байкалски, цъфтящо растение, което се използва от китайската медицина за повече от 2000 години и има голямо значение с неговото добро действие върху организма. И затова на мен много ми го поръчват, мили приятели. Ето го. И аз с удоволствие съм се включила, за да ви разкажа къде може да го откриете, или при мен на телефон 0889-89-30-98. И понеже имам поръчка, тези трите заминават за друго населено място, не са за град Лом. И аз преди да ги изпратя, сега се включих, за да ви разкажа за тях, за този вид хранителна добавка. И сега, например, мога да ви покажа действието, ви разказах за него. Магазинът ми е тук на пазара, срещу 12-етажния, до 12-етажния блок и срещу спирката на автобусите. Имам два входа. На централния вход на общинския пазар, като се влезне, също и от тая страна, от към шосето, където минават колите. И може винаги да ме откриете, мили приятели, и в моят онлайн магазин dimitrinkalom 777.com да се абонирате за мой YouTube канал и да следите публикациите. И благодаря, ако се абонирате за мой YouTube канал, защото там има качена много полезна за вас информация. И телефона 0889-89-30-98. Бъдете здрави, мили приятели, и ви очаквам да ме посетите, за да си поръчате желаните от вас продукти за здраве, дом, бит, ежедневие. Сега отново се обръщам към продукта. Този шлемник Байкалски много добро е действието му, защото каталожният му номер е 334, ако решите да си поръчате. Ето тук отзад даже е написано марката Dr. Nature's. И опаковката 60 капсули за 60 дни. Със силата на природата в борбата с вирусите и силния имунитет, шлемник Байкалски е растение, хилядолетна история, доказано с доказани ползи за здравето. И основните му действия са следните, както ви казах, настинки, намалява неприятни симптоми при боледуване, ускорява възстановяването, поддържа имунитета и естествената защита на организма, дава тонус и енергия, подпомага функцията на белите дробове и бронхите, подобрява кръвообращението, притежава мощно антиоксидантно действие, подпомага функцията на сърдечно-съдовата система, релаксира и тонизира организма. Доктор, какво точно съдържа? Шлемник Байкалски, всяка капсула съдържа 200 мг екстракт от шлемник Байкалски, от който 80 мг байкалин
от който 160 мг байкалин и той е с шлемник байкалски, стандартизирани екстракт от корено шлемник байкалски, в който влизат брой аминокиселини, етерични масла, флавоноиди, стероли и други, с най-голямо значение като основен биологично активен компонент. В състава му е байкалинът. Редица клинични проучвания показват противовирусната активност на байкалин, като притежава вирусоциден ефект срещу грип, вируса тип А и тип Б, за респираторни заболявания помага и предпазва от основните причинители на инфекции. Биологично активният компонент блокира прикрепването на вируси към клетката и по този начин защитава организма. Освен това действа като действа като препятства освобождаването на новообразувани вирусни частици и предпазва по този начин организма от инфекцията. Байкалинът притежава противовъзпалителни свойства, като подобрява противовъзпалителните процеси, освобождава се цитокини и притежава антиоксидантна активност, подобрява имунитета, защитава от повишаване продукцията на интерферон. При други условия евентуално се приема от хората профилактично, а повечето хора, които са склонни към грип, си го взимат в зимния период. Грипни, вирусни инфекции, респираторни заболявания за бронхити и пневмонии помага, бактериални гъбични инфекции за профилактика при период на чести респираторни заболявания, за поддържане на имунитета, за стомашно-чревни инфекции, стрес, напрежение, липса на тонус и енергия. И 1-2 капсули дневно са достатъчни, дори една капсула сутрин само за 60 дни, когато се взима за профилактика, е полезно за всеки един, който иска да е здрав. Бъдете здрави, мили приятели, и проследете написаното под видеото, защото е полезно за вас. Благодаря ви за това, че следите моите публикации и че се абонирвате. По принцип, непрекъснато всеки ден виждам нови хора абонирани за мой YouTube канал. Благодаря, чао, до скоро!